Всички здравички, добър вечер. Аз съм Павло Коелю Рериши и... Ще ви кажа една мъдрост, която разбрах от дългото си общуване с жените. Значи, непознатата жена е като есен на локва. Никога не знаеш колко е дълбока. Павло Коелю. По-късно ще се видим с вас, за да ви разкажа и други мъдри мисли. След мен ще видите и кака Радка, която за мен е само Радка, както и да. А сега е време за моя колега, фейсбукаджия, който познава повече манекенки от мен. И ще го видите веднага след като кажа време е за шоу Рибириши! Удави ме в твоите очи, удуши ме своите коси, засусни сега ме уби, нека ме боли, нека ме боли, слушай песета ми и се смей, лоша сме пъти до край ме развилей. И нека боли. Само тази болка още ми подсказва, че съм още жив и съм до теб. Хайде накажи ме, хайде нарани ме, хайде изгори ме, нека ме боли. Хайде накажи ме, хайде нарани ме, Данси и група Куко Бен. Добър вечер, уважаеми зрители. Добре дошли и на вас, скъпи гости в моето студио. Здравейте, радвам се да ви видя. Уважаеми зрители, благодаря. Добре дошли. Здравейте, Куко Бен. Благодаря. Здравейте, доктор Цветан Недялков. Уважаеми зрители, мислихме си, че аферата КТБ така и ще остане неразгадана, но спокойно. Искам да се успокоите. Професионалистите вече се заеха да разкрият кой открадна парите. Вижте кой и вижте кои са се нагърбили с тежката задача. Цитирам, смяг в залата, Пеевски пише закон за вторичното разграбване на КТБ. И цитирам, с Делян Пеевски пишем закон, чрез който да се разкрие истинския грабител на КТБ и да се освети процеса. На нас ни писна да слушаме фалшиви новини, че той е участвал във вторичното разграбване на активите на банката. Това заяви депутатът от ДПС Йордан Цонев пред BTV, по-известен като Данчо Ментата. Край на цитата. Сега аз не знам защо имам усещането, че това Пеевски и Йордан Цонев да се опитват да осветлят грабежа на КТБ е все едно вълка да пита кой изяде агнето. За да разберем повече обаче за законопроекта, аз исках да разбера това от търсача на истината. И затова го поканих. При мен е Делян Пеевски. Здравейте, добър вечер, господин Пеевски. Добър вечер, господин Трифонов. Да, много ми е приятно да се видиме. Добър вечер. Здравейте, добър вечер. Здравейте. Здравейте, радвам се да ви видим. Много ми хареса твоята метафора. Но нека те поправя. Казва се е прасето, вика дръжте прасето. Да. Сбрахте ли го да, това нещо? Брах, да. Както би казал гениалният поет Ивало Вълче, грух, грух, ма не е слух. Аха. Между другото, господин Трифонов, да. Честит рожден ден на патерица. Страхуват ли те годините? Страхуват ли те годините, питам? Чух, че оня ден имало почерпка кетеринг. Имало ли е кетеринг? Имаше, да. А заря имало ли? Не е имало няма, заря. Нямаше, така да. Ли, господин Трифонов? Така, да, така. Не е имало заря. Нямаше. Трябваше да ми се обадиш. Знаеш ли каква хубава заря? Щях да ти спретна от Донарит. Добре, както иде.
Как върви работата по вашият законопроект с Йордан Цонев? Между... Извинявайте. Да. Да. Много добре върви! Така ли? Не ми се подигравайте, какво? Не, не се подигравам. Значи ние, господин Тарифонов, да, работим така. Данчо Ментата пише, след това сминавам и поправям запетайките и пълните членове. Ясно ли ви е това на тебе, господин Тарифонов? Ясно ми е на мен. После давам на мама да го прегледа. Браво. Данчо работи по проекта денонощно. Даже аз се притеснявам, господин Тарифонов. За него и от време на време звъня и го питам. Хабиби, спиш ли добре? Следка тебе, завиват ли те? Добре. Издайте нещо от кухнята на законопроекта. Какво пише в него? За какво точно става въпрос? Така ли да ви издам нещо от кухнята ли, господин Тарифонов? Да, така, издайте ми нещо. Не ви издавам аз от моята кухня нещо. Да, издайте ми нещо. Значи искам да ви кажа... Да, благодаря ви. Окей. Okay. Не ми се подигравайте! Не се подигравам. Така ли? Кажете нещо от кухнята. На господин член първи. Да. Алинея първи звучи да. Така. Делян Славче Певски е невинен. Без доказване на противното. Всеки, който твърди обратното, подлежи на съдебно преследване. Разбрахте ли го това нещо? Да. Без доказване на противното. Добре, а вашето лично участие в проекта в какво се изразява? Сега ще ви кажа, господин Трифонов. Да. Аз лично всяка сутрин ставам и започвам да се настроявам за работа. Разбирате ли ме? Да. По законопроекта пуша една цигарка от моите... Чета един вестник от моите, пускам си телевизия от моите и накрая звъня на прокурора от моите. Разбрахте ли го това нещо? А защо... Ясно ли ви е това нещо, господин Трифонов? А защо разследвате вторичният грабеж на КТБ? Ще стане ли ясно кой извърши първичния грабеж? Така да ли? Да не би да имате някакво... Ще стане ясно, господин Трифонов, кой извърши първичния. Да. Много силни думи употребявате. Не, просто въпрос. Ще ви зададат хляба, Трифонов. Въпрос зададох. За такъв въпрос, аз ако съм шест на телевизията, ще ви вълна. Разбрахте ли ме? Няма как да стане. На мен лично ми изписва да пита само кой краде от КТБ. Да. Защо никой не пита кой е виновен за късното шоу на БТВ, господин Трифонов? Защо никой не пита за това нещо? Разберете ме, значи там изчезнаха към 2 тона хумор, потънаха безсредно. Добре. Ясно ли ви е това нещо? Страх ли ви от нещо? Дайте да не говорим за това. Кажете, страх ли ви от нещо? Вижте сега. Хай, рачички, хай... Добре, страх ли ви от нещо, ви питам? Питате ли ме? Да! Аз трябва да ви отговоря, така ли? Да. Така като ме гледаш такъв нагъл нещо, страхува ли ме? Не знам, вие... Страхува ли ме нещо, господин Трифонов? Кажете вие. Ще бъда откровен. Да. Трябва да бъдем откровени пред зрителите. Да. Има едно малко нещо. Страх ме от Коледата. Да. Това за мен е нещо като мълчанието на агнетата, да. Но в случая мълчанието на прасенцата. Да. И ще ти предам думите, господин Трифонов, на нашия председател Мустафа Карадея. Слушам. Слави много се прецака с това, че създаде българската Коледа. То турска Коледа няма, приятелю. Добре, говори се, че министъра на икономиката Емил говори Кара... се, да, говори се, така ли? Емил Кара Николов бил на заплата при вас. Това не е вярно. Не е. Не е вярно. Вярно ли? Обаче това, че ми издали съсемко, ще му скъсам ушите. Разберете това нещо. Между другото, обвиняват и вас, и в частност депутатите от ДПС, че сте много алчни. Това така ли е? Кажете така ли е? Така е, господин Трифонов. Да. Ако зависи от мен, ще взема всички пари на българите и ще им остава по 10 сотинки. И това пък защо сега по 10 сотинки? За да имат с какво да си търкат билетчетата. Бря, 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 бря. Квик, квик. Добре. Квик, квик. Има... Бря, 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 бря. Квик, квик. Някаква новина около ДПС дали има да ми кажете? Някаква новина от ДПС искате да ви кажа. Така да, ли, господин Трифонов? Да, така. Сега ще ви кажа. Кажете. Новото е, че в ДПС започваме да обновяваме на партийните кадри. Е. Първият ни трансфер е на един готов професионалист. Да. Един млад човек, който доказа, че под капачето му щерака и е готов за нашите схеми. Кой е този човек? Спас от Кочариново. Добре, последен въпрос. Който е най-важният въпрос, така от това, отговорете ми искрено, моля ви. Само, харесват ли ти гражданите? Да, какво? Какво понамерисват ли? Да, понамерисват ли? Какво очаквате да излезе от закона, който предлагате за КТБ? Силно се надявам, че нищо.